Трамп потвърди от премиера за общи действия на полицията с представител на армейските сили по охраната на държавната граница. Това съобщи главният секретар на МВР, главен комисар Георги Костов, на брифинг за актуалната обстановка по българо-турската граница, предаде агенция Фокус. По думите на главен комисар Костов, ситуацията е усложнена заради миграционния натиск, вследствие на който започва поетапното разпределение на до 1000 армейски служители по цялата граница с Турция. Георги Костов каза още, че се извършва рутинна дейност по охраната на държавната граница заедно с цели на национална полиция. Охраната на границата следва да се тълкуват с неравенство като подкрепа към турските полицаи и условия за противодействие на миграционния натиск, заявява главен комисар Костов.